да управляваш Министерство на земеделието и храните, съответно сектор земеделие е изключително предизвикателство. В български политически манталитет поведението, което се е наложило и до ден днешен включително, даже като че ли се влошава с времето, това е липсата на приемственост в политиките. Според единствената жена, поела поста министър в този 10-годишен период на България в Европейския съюз, политиците са длъжници на българското земеделие. Липсва дългосрочна стратегия, категорична е Десислава Танева. Това е като едно неразорано поле. Или така много малко обработвано. Има работа за целия китайски народ, както се казва. Това е един от големите проблеми в земеделието. Липсата на визия, по която да се направи възстановяването на собствеността на земеделската земя и приватизацията на предприятията, е довела до много от проблемите на българското земеделие днес, уточни екс-министърът. Поземлените отношения се нуждаят от осъвременяване, категорична е Танева. Фундаменталният проблем, това са поземлените обществени отношения, които създават изключителна трудност в това, в израстването на земеделските стопанства, в тяхната устойчивост и конкурентна способност. По думите на агроминистъра, не Европейският съюз е виновен за настоящата структура на земеделието, която не е добра, тъй като по думите и трябва да има диверсифицирани стопанства. За първи път в тези 2 години, може би и 2 месеца, не съм ги броила точно, наложихме таван на плащанията на земеделско стопанство. Ние сме една от 6-те страни, членки на Европейския съюз, които наложиха и възползваха се от правото, което регламентът им дава, и наложиха таван на плащанията. Една болезнена тема като обществен дебат при нас. За първи път въведохме философията на модулираната ставка или преразпределителното плащане съответно в животновътството и в растениевътството. Когато бранша, когато земеделските стопани, когато сектора, който генерира продукта, е по-грамотен от управленците си, няма как да смятаме, че тези управленци могат да създадат достатъчно добра и нормална среда, за да може бизнеса да даде това, което може, в предвид технологиите, в предвид степента на конкурентоспособност, която всеки един от тях е достигнал. Българските и европейските фермери ще бъдат изправени пред много предизвикателства през следващите години, заяви Танева и подчерта, че трябва да знаем обаче интереса си по отношение на подкрепата на инвестициите в сектора и селските райони. Безспорно сме за запазване на директните плащания, за запазване и увеличаване на пакета обвързана подкрепа, което за нас е много добър инструмент предвид спецификата на българското земеделие, недофинансирани сектори, борба доколко малко или повече успешна със сивия сектор, който също пречи за това, за равнопоставеността на операторите на пазара и оттам повишаването на конкурентоспособността в така нормален темп. Танева определи като добра тенденцията за високата проектна готовност през втория период от програмата за развитие на селските райони, за разлика от първия. За обикновените хора, които не се занимават с земеделие, субсидиите изглеждат огромна сума. Всеки, който не познава земеделието, започва така с едно отрицателно отношение към това, но трябва да знаем, че това е философия на функциониране на земеделието в цяла Европа. И България не е от най-облагодетелстваните. Да, ние и вървим към изравняване на субсидирането и сме на много по-малък процент, в смисъл сме почти на средния процент подкрепа в директните плащания, но пак казвам, обществото трябва да разбере, че това е начин на функциониране на земеделието в цяла Европа. В дебата за новата обща селскостопанска политика е важно страната да определи критериите за следващия програмен период и да подобри системата. Политиците обаче трябва да се вслушат в бизнеса, защото той винаги констатира проблема първи, категорична е Танева.